Здравейте! Днес ще си говорим за бъдещето на кинологията. Въпреки проблемите и сътресенията през последните години, остава надеждата, че кинологията ще я има и че очаква светло бъдеще. Очаквам това да бъде потвърдено от моя гост днес, господин Георги Христозов, който е председател на Българската национална федерация по кинология, която е контракт-партньор на Световната федерация по кинология FCI. Здравейте, господин Христозов. Благодаря, че приехте поканата да ни гостувате. Да си говорим днес за кинология, за нейното светло бъдеще. Кажете ми, какво се случва към момента с българската кинология, с Българската национална федерация по кинология? В момента сте в процес на приемане на клубове, които да членуват в нея. Да, в момента приемаме документи на тия, които искат да кандидатстват при нас. Има една част, които са преди това подали документи. Има хора, които са подали от преди 2 години. Клубове, които са подали от преди 2 години. И сега има и други, които просто има такива, които са чакали да видят на къде ще задуха вятъра и са ориентирали и се подават пред нас. Положителна посока трябва да задуха вятъра. Има към 60. Относно сътресенията, които казахте, ние бяхме принудени да фалираме старата организация, която беше затънала в дългове, не по наша вина. Пробвахме се известно време там да направим нещо, но видяхме, че не става. И понеже задълженията бяха към държавата, тя предизвика спрямо нас някакви действия, които следствие на които ние бяхме принудени да фалираме. Това е по закон. Значи ние не сме го направили умишлено, нарочно. Законът задължаваше да направим това нещо. И сега нова страница? И сега отваряме нова страница в историята, започваме пак да се надяваме, че всичко ще бъде нормално за напред. Ще работим пак с нашите бивши колеги и настоящи, които вече 1-2 години имаме членове. И всички, които дойдат в настоящия момент, които подават документи, ще бъдат добре дошли, приети, които отговарят на нашите условия и изисквания за документи. Тоест към Държа да го подчертая. Да, може би ще е много подробно да ги разказвате какви са условията. Те ги пише на сайта, всеки, който иска, и на Фейсбук страницата може би ги има, всеки, който иска и се интересува, влиза, отваря, гледа, чете и всичко му става ясно. Има ли отхвърлени молби? Не, ние за момента, сега почваме да ги разглеждаме. По принцип няма отхвърлени молби до момента. Аз в предварителния разговор ви казах, че абсолютно всички, които подадат, ако има някакви неща, които не отговарят на изискванията, ние просто ще ги върнем да ги коригират. Сега, но ако има фрапиращи такива, които не отговарят на нашия устав или на устава на FCI или нещо много, което просто не може да ги правим в нашата организация, няма да ги правим. Но иначе, по принцип, ние сме отворени за всички. Всеки, който е с добре намерение, който иска да работи за кинологията, е добре дошъл. Добре, истина ли е това, че се създават алтернативни клубове на породи, които реално копират дейността на други клубове, които имат доста постижения към момента, добре работят с породите, селекционна, развъдна дейност? Къде се създават тия клубове? Тоест алтернативни клубове на съществуващи, които няма да бъдат приети. Безборно е да има такива неща. Сега аз не мога да следя всички кой какво прави, какви клубове създава. Сигурно има някакви такива. При нас основно са тия, които са бившите членове на БРФК. Голяма част от тях. Има и нови, които са сформирани малко по-късно заради някакви техни вътрешни противоречия. Това са техни неща. Тоест разцепление има на един клуб? Навярно, някъде има нещо, което не им харесва. Те са се разделили. Ще ги призовем да се обединят, защото има клубове, които са подали, примерно, за една порода 2-3 клуба. А това е забранено? Това не може да се случи? Ние по устав не може да правим само единия от тях и ще правим само единия, но ще препоръчаме на всички останали да се присъединят към него. Да не кажа, че някои от тия клубове са 2-3 клуба, но те са произлезли от един. Заради някакви техни вътрешни неща са разделили. Да се надяваме, че ще намерят общ език, ще проявят разбиране и ще се обединят пак и ще заработят заедно.
А БНФК ще подаде ли ръка и вие лично на хора, с които сте имали примерно противоречия в миналото? Само и само, за да се развива кинологията, за да вървите заедно напред? Сега ще ви отговоря така. Ако погледнете във Фейсбук или където и да е, аз никога за никого нищо лошо не съм написал, никого не съм обидил, никого. Напротив, на всеки, който е дошъл при мен, съм дал шанс. А към вас такова отношение имало ли? Към мен е имало лошо отношение и аз го разбирам защо е. Сега тук не е място да обясняваме такива неща, но... Въпреки това, ще им подадете ли ръка за развитието на кинологията? Ние работим за една друга важна кауза. Сега, моята личност не е чак толкова важна в тая кауза. Българската кинология, имам предвид. Аз съм готов да подам ръка на всеки, който отговаря на нашите изисквания, условия, както пише и в устава на ФЦА, и както пише и в нашия устав, трябва да отговаря на определени условия. Който отговаря на тези условия, искам само да кажа, да не прозвучи като заплаха, но няма да правим компромис с никой и с нищо. Просто трябва да отговаря на определени условия. Аз много държа на финансовата дисциплина. Клубовете надлежно да си подават към държавата документи, отчети. Както се изисква от мен да спазвам финансова дисциплина, от тях към мен се изисква, така и аз изисквам. И няма да... Ще се постарая аз лично, надявам се и всички, които сме в тази организация, ще се постараем, ще ме подкрепят за това, ще се постараем да не допуснем проблеми, които имахме до сега с предишната организация. В смисъл да не изпадаме в някакви такива финансови затруднения. А има ли порочни практики в българската кинология от миналото, които към момента трябва да бъдат пресечени и да не се повтарят, за да върви кинологията напред? Имало е, но няма да изпадам в детайли. Ние много тия неща ги пресякохме. Когато поех аз нещата от старата организация, и се надявам, че занапред няма да има такива. Добре, кажете ми сега, БНФК е контракт партньор. Какво трябва да се случи, какво трябва да направи, за да стане пълноправен член на FCI и кога ще се случи това? Според правилата на FCI, контракт партньора трябва да записва в племенната си книга всяка година. Това е едното особено важно условие. Племенната книга да записва 500 кученца в продължение на 3 години. Тоест 500 малки кученца, родени или внесени отвънка и записани в племенната книга в продължение на 3 години поредни. Това значи, че ние вече може да минем на следващия етап. Длъжни сме да подадем документи ние. Молба там, че искаме да преминем към асоцииран член. Тогава трябва да произвеждаме и записваме в племенната книга 1000 кученца, пак в продължение на 3 години. И след което, ако изпълним и това условие, това са най-така елементарните условия, които казвам. Има и други неща, които трябва да се спазват. Те са упоменати и в договора. След което можем да дадем документи, да подадем документи, да бъдем приети за редовен член. Там се изискват всяка година да бъдат вписвани по 3000 портрета в племенната книга. Продължение пак на 3 години. Там вече няма срок. Ние сме длъжни постоянно да поддържаме тази или по-висока цифра на записване в племенната книга. И това са изискванията на FCI. Аз се надявам, че ние ще ги спазим. Още повече, че ние в предишната организация, а и в началото с тая, доста повече записвахме в племенната книга. Така че предстои... Смисъл от това, което изискват за момента. Така че предстои да работим 1-2 години. Ние за това бяхме подали и документи, че последните години сме записвали доста повече от това, ако може да бъдем приети като по-висока категория, асоцииран член, а и за редовен член не мога да имаме претенции, заради броя на кученцата, които записвахме. Но според устава на FCI всеки тръгва от това ниво. И според мен редно е във всяка една организация всеки да тръгне от най-ниското ниво, да се извърви пътя. Да. Тук не става въпрос за някаква дискриминация, не става въпрос за нещо, че просто всеки във времето трябва да докаже, че си е на правилното място и да даде своя принос за
развитието на кинологията. Добре, кажете ми БНФК какво ще направи за признаването на 3 български породи и също така за още 2, с които не се работи. Жълто-алесто гонче и трицветен палаш. Относно 3 породи, само едната порода е завършила този цикъл, който е необходим за подаване на документи. Ние надлежно сме ги подали в комисията по признаване на породите. Разговаряли сме с нейни членове и с председателя. За коя порода става въпрос? За българското гонче. Ние бяхме на една крачка от приемането. Ако не се бяха случили тия неща с фалирането на БРФК, след това напуснахме FCA. Напуснахме нещото, ние просто правим някакви демонстрации, защото според тяхния устав, за да приемат нова организация, ни трябва да има друга. Ние бяхме обявили вече БРФК в процедура по несъстоятелност и трябваше да напусне БРФК FCI, за да могат да приемат новата организация, която и да е тя. За наш късмет приеха нас. И в този ред на мисли... За българските породи да продължим. В този ред на мисли 3 породи кандидатстваха. Българско гонче, български барак и българско овчарско куче. Само българското гонче отговаряше на условията, както повтарям, както ви казах, подадахме документи, те ги разгледаха, казаха, че всичко е надлежно, приготвено. Сега предстои да се работи с останалите 2 породи, които трябва да минат по този път, по който мина гончето, като подготовка на документи, като одобрението им в комисията. Не искам да казвам, че това ще стане за 1 или 2 години, но българското гонче в момента, който станем асоцииран член, съм сигурен, че в рамките, да не казвам големи думи, но не 3 месеца ще бъде прието, защото то е просто на прага да бъде прието. И ние щяхме да бъдем приети до сега, но малко се осуетиха нещата, но съм сигурен, че ще бъде прието. Другите 2 породи ще трябва да извърват, то е малко по-дълъг път, сега не мога да кажа колко. Това зависи от техните там ръководители на тези клубове, които трябва да поемат тая инициатива, да се хванат здраво да работят, за да си изпълнят задълженията. В смисъл като документация. А останалите 2, които споменахте, аз съм запознат с тях. Искам само да кажа, че такива документи към нас не са постъпвали. За тия хора, може би, които представляват тия породи, може би са очаквали да видят кой ще бъде избран. И се надяваме, че в скоро време ще потърсят и ще имаме възможността и с тях да работим. Ще им оказваме всякаква методическа и всякаква помощ, която им е необходима. Ние имаме интерес, колкото може повече породи да представим, всякакво ще приемат, не мога да кажа, но колкото повече представим, по-добре. Каква програма сте подготвили през годината, като изложби, активности? Какво да очакват кинолозите? Да не отнемам време ефирно на вас и на вашата телевизия. На сайта BNFK.BG може да провери всеки, който го интересува. Там е програмата, която ние предварително управителния съвет на BNFK приехме и подадахме на FCI за утвърждаване и те ни потвърдиха всички дати, които ние им бяхме дали. Тоест, имаме там 6 и 7 април има 2 дни в Панаира в Пловдив и там сме договорили вече, че с ръководството на Панаира, че ще провеждаме там тази изложба. Те правиха някакви размествания. Това са организационни неща. Ние там са... Искам да кажа, наситена със събития ще бъде... които са написани там, пак са потвърдени и пак ще бъдат на същите места, на които сме ги написали. Тоест един активен киноложки живот предстои? Ние малко сменихме системата, защото тия много изложби, които правихме преди, бяхме наследили тази традиция, много уморяват организацията. Значи ние трябва да се занимаваме не само с изложби, кинологията има много неща, които обхваща. Какво ще се случи с развъдчиците, които останат извън БНФК? Каква е тяхната съдба? Приключват ли с кариерата? Аз се надявам да няма такива. Добре, оптимистично прозвуча. Аз се надявам, че всички, които отговарят на някакви нормални условия, значи ние ни поставяме някакви свръхусловия и ни търсим свръхчовеци. Нормални хора, които нормално развъждат, нормално с добро отношение към животните. Нас не обединява любовта ни към
той е вид животно, той е приятел на човека, кучето. И аз винаги съм държал на много другарски, коректни отношения между тия, които сме в тия общности. В тия клубове. Много е важно клуба да има всички да са съпричастни към тази дейност, която върши клуба, да си помагат взаимно, да няма противоречие. Защото тия хора ги обединява любовта им към една порода. Ние обединяваме тия, които са представители на тия клубове по породи, ние обединяваме тия, които изобщо обичат кучетата. Още повече, че FCA направи един жест, промениха малко програмата и в момента ни разрешават да записваме в нашата, точно не в племенната книга, а в приложение към нея, национални регистри няколко, и кучета, които нямат родословие, но които са чистопородни, на вид. Тоест, това трябва да бъде установено от FCI съдия с необходимата квалификация, той да даде предписание, че това е куче от породата, примерно шотландска овчарка, коли или шотландски терери, или каквото е там. Има много кучета, които не са им извадени документи. И някъде някой ги стопанисва, че нямат документи от немарливостта на своите стопани, които не са им извадили, защото не ги е интересувало. Хубаво тия кучета да се покажат на наши мероприятия, FCI съдия да ги оцени, да каже да, това е доберман. Ние му издаваме документ, че е доберман и му даваме родословие, което за съжаление ще е празно, защото няма майка, баща, които да са установени. Но бавно и постепенно това родословие се напълва. С течение на 4 поколения, ако е женско, то ще заплождат с някой мъжкар, който има родословие, и като продължават тая система, примерно 3-4 пъти, след 3 поколения, родословието ще бъде пълно цяло. И ще бъде записано в племенната книга вече. А сега доста така предизвикателства предстоят пред БНФК по отношение на административна работа, родословия, които не са издавани предходните години. Трябва да бъде наваксано това. Какво планирате? Как ще се справите с това? Ние имахме някакви ограничения, не от нас, но ги преодоляхме. След разговори в FCI, трябва да ви кажа, организацията е много добронамерена и абсолютно всичко, което искахме като разрешение някакви за някакви неща да направим, те ни разрешиха. Нямаме никакви ограничения. В смисъл такъв. Ние 2 години не вадихме FCI родословия. Да. Тези, които нямат такива FCI родословия, имат възможността сега да си извадят. Подават си надлежно документи и те ще им бъдат извадени. Независимо кучето кога е родено. Миналата, по-миналата година. Нямаме ограничения за това нещо и ще им бъдат извадени документи. Тоест ви предстои административна работа? Да. Той за момента има много, но за бъдеще още повече ще бъде. След вашето предаване се надявам. Много хора ще научат това, което не са разбрали до момента. Това беше целта? Да, това и ще се обърнат към нас, ще им създадат родословия на всички тия, и на тия, да, какво им казвате? Кажете им какво трябва да направят. Вашето послание към тях. Моето послание ще го взема от това, което пише над Народното събрание. О, много добре. Обединението прави силата, т.е. всички трябва да сме заедно и да работим заедно. Това е най-важно. Продължаваме ли по тая, няма да кажа българска традиция, защото аз съм обикалял и съм видял, че това го има навсякъде. Това като кажат, сега българите, вие сте такива, по-накива. Не, всички са такива. Света е изграден по един и същ начин. Някъде по-засилено, някъде по-слабо, но всичко е едно и също навсякъде. Просто трябва да преодолеем различията? Някои хора егото си, някои хора други неща и да заработим заедно. Пожелавам ви го най-искрено и ви благодаря, че бяхте днес в Агро ТВ. Аз ви благодаря за отделеното време и за възможността да дам това интервю пред вас. Да си говорим за кинологията в сегашно и бъдеще време. Да, и винаги, да вярваме. когато имате желание, ще откликна на вашата молба за интервю и ще правим други. Благодаря, надявам се в бъдеще да има много активности и да участваме в тях, разбира се. Благодаря. Благодаря и аз.